Добър вечер на всички! Днес се впускаме в изследване на един от най-завладяващите и трайни аспекти на древногръцката култура – техния пантеон от богове и богини. Гръцкият пантеон е много повече от просто сборник от божества. Той е богат гоблен, изтъкан с митове, вярвания и културни ценности, които дълбоко са повлияли не само на Гърция, но и на голяма част от западната цивилизация. В основата си древногръцкият пантеон се състои предимно от 12 големи богове и богини, известни като олимпийци, за които се казва, че пребивават на величествената планина Олимп. Докато тези 12 божества имат значително значение, безброй други по-малки богове, богини и митични същества населяват гръцката митология, задълбочавайки нейната сложност и богатство. Митологията е съществен аспект на древногръцкия живот, предлагащ обяснения за природните явления, човешкото поведение и обществените ценности. Тези митове често изобразяват богове, които взаимодействат с хората, предават морални уроци, служат като забавление и предоставят прозрения за света. С течение на времето тези истории са записани в текстове като Богони на Хезиод и Илиада и Одисея на Омир, осигурявайки запазването им за бъдещите поколения. Религиозните практики в Древна Гърция включват ритуали, жертвоприношения и фестивали, посветени на боговете. Храмовете, като Партенона, посветен на Атина, са служили не само като места за поклонение, но и като изрази на гражданска гордост и идентичност. Пантеонът на гръцките богове дълбоко е повлиял на изкуството, литературата и философията през цялата история. Темите на героизма, трагедията, любовта и моралната неяснота, открити в гръцките митове, са вдъхновили безброй произведения в различни форми, от класическа скулптура до съвременна литература и кино. Освен това, структурата на пантеона отразява обществените ценности на Древна Гърция, подчертавайки семейните връзки, общността и сложния танц между съдбата и свободната воля. В заключение, древногръцкият пантеон представлява много повече от просто сбор от божества. Той въплъщава ценностите, вярванията и културната идентичност на древна цивилизация, която продължава да резонира и днес. Докато се задълбочаваме в митовете и историите, свързани с тези богове и богини, ние получаваме ценни прозрения за самия човешки опит. Надявам се това въведение да предизвикате интереса ви да изследвате богатия и завладяващ свят на древногръцката митология. Гръцката митология е дълбока и сложна система от истории, които оформят културната идентичност, религиозните практики и художествените прояви на Древна Гърция. Тя служи не само като отражение на гръцкото общество, но и като основополагащ елемент в гоблена на западната литература и философия. Корените на гръцката митология се простират дълбоко в историята, проследявайки обратно към преисторическите егейски цивилизации, особено минойците и микенците, между 3000 година преначкакълие и 1100 година преначкакълие. Тези ранни култури се занимават с политестистично поклонение, почитащи различни природни божества и духове, представляващи елементите и жизненоважните аспекти на живота. Археологическите доказателства, като минойските фрески и микенските линейни плочи Б, показват ранните религиозни практики и почитта към божествените същества, които проникват в техните общества. Първоначално митовете са част от устната традиция, предавана през поколения от разказвачи, известни като рапсоди. Това предаване е от решаващо значение за запазването на митовете, които често са адаптивни, което позволява регионални вариации. Значителна промяна настъпва около 8 век преначкакълие, когато се появява писмена литература с поети като Омир и Хезиод. Епичните стихотворения на Омир, Илиада и Одисея установяват повествователни форми и теми, които дълбоко биха повлияли на последващата литература. Междувременно теогонията на Хезиод предлага генеалогия на боговете, организирайки техните взаимоотношения и иерархии, които помагат за кодифицирането на гръцката митология и да я направят по-достъпна за по-широка аудитория. Гръцката митология се преплита с ежедневието на древните гърци, влияйки върху тяхната религия, фестивали, изкуство и философия. Например, Олимпийските игри празнуват Зевс, главното божество, докато театралните разкази често включват митологични теми, изследващи морални дилеми и човешки преживявания. Гръцкият пантеон се състои предимно от олимпийци, 12 големи богове и богини, които царуват от планината Олимп. Централно място в този пантеон е Зевс,
царят на боговете, владеещ власт, ред и справедливост. Неговият колега, Хера, служи като кралица на боговете и богинята на брака и семейството, често изобразявана като отмъстителна относно многото изневери на Зевс. Като господар на морето Посейдон въплъщава хаотичните и непредсказуеми сили на природата, едновременно почитани и уплашени от моряците. Неговият колега в селското стопанство е Деметра, чието стопанисване на културите и плодородието отразява естествените цикли на живота. Атина, богиня на мъдростта и войната, е пример за интелект и стратегия, възниквайки напълно израснали от челото на Зевс, докато брат й Аполон представлява изкуствата, изцелението и хармонията на слънцето. Дионис, богът на виното и веселбата, въплъщава двойствената природа на цивилизацията и хаоса, с фестивали, празнуващи екстаз и комуналната радост. Междувременно Арес стои като въплъщение на бруталните аспекти на войната, в рязък контраст с стратегическата мощ на Атина. Афродита, богиня на любовта и красотата, призовава множеството сложности на страстта и желанието. Хефест, занаятчията на боговете, представлява творчеството и майсторството, често изобразявани като опитен ковач, въпреки физическите си несъвършенства. Хермес, хитрият пратеник, председателства търговията, крадците и пътниците, служейки като ръководство за подземния свят, докато представлява комуникация и преход. Чрез тези разнообразни божества, гръцката митология изследва основни теми, които резонират с универсални човешки преживявания, вариращи от любов и конфликти до предателство, амбиция и търсене на знания. Основни митове като Троянската война капсулират истории за любов, отмъщение и героизъм, с участието на емблематични фигури като Ахил и Хектор. 12-те труда на Херакъл подчертават темите за силата и изкуплението, докато трогателният мит за Персефона илюстрира връзката между майка и дъщеря и цикличната природа на живота и растежа. Одисея подробно описва приключенията и изпитанията на Одисей в стремежа му да се завърне у дома, подчертавайки лоялността, остроумието и борбата срещу съдбата. Културното предаване на тези митове е улеснено чрез различни форми на изкуството, включително керамика, скулптура и театър. Драматурзи като Есхил, Софокъл и Еврипид вдъхват живот на тези приказки, насърчавайки дълбоки връзки между публиката и моралните и философски въпроси, вградени в разказите. Гръцката митология представлява монументално наследство, оформящо нашето разбиране за разказ, разказване на истории и културни ценности. Сливането на историята, религията и изкуството в рамките на тези митове дава интригуващ обектив, през който да се изследват както древната гръцка цивилизация, така и основополагащите елементи на човешкия опит. Докато продължаваме да изучаваме тези митове, ние откриваме слоеве от смисъл, които резонират мощно в съвременното общество. В древногръцката митология основните богове и богини, известни като олимпийци, пребивават на планината Олимп, която се счита за най-високата планина в Гърция. Това величествено място се смята за рай, където боговете живеят в великолепие, отделно от смъртното царство. Планината Олимп често е изобразявана като място с голяма красота и спокойствие, където боговете провеждат двор и празник и служи като тяхна база за взаимодействие с хората и света. Традиционният брой на 12-те олимпийски богове е по-скоро символичен, отколкото фиксиран. Това число се е превърнало в стандартно представяне на основните божества в гръцкия пантеон, въпреки че има вариации и няколко други богове понякога са включени или заменени в различни митове или региони. Произходът на 12-те олимпийци може да бъде свързан с структурата на обществото и културата в Древна Гърция, където тези богове представляват различни основни аспекти на живота, природата и човешкото поведение. Този пантеон позволява широк спектър от божествена намеса както по лични, така и по комунални въпроси, отразявайки сложността на човешкото съществуване. Докато идентифицирането на 12-тима е най-често срещано, различни други богове и богини са играли важна роля в гръцката митология, включително титаните, първичните божества и местните или по-малко известни богове, което отразява богатата и разнообразна природа на древногръцките религиозни практики и вярвания. Пантеонът на 12-те олимпийци символизира не само съществените елементи, които управляват Вселената, но и взаимосвързаността на живота, природата и човешките дела в древногръцката мисъл.
В богатия гоблен на гръцката митология, Зевс се откроява като най-голямото божество, въплъщавайки властта и отговорността над космоса и всичко, което го обитава. Често смятан за цар на боговете, Зевс ръководи планината Олимп, божествения дом на олимпийците. Неговата роля не е просто церемониална, тя е основополагаща за разбирането на гръцките вярвания за управлението, реда и морала. Като върховно божество в гръцкия пантеон, Зевс символизира реда и контрола както върху божествените, така и върху земните царства. Той е изобразен като внушителна фигура, характеризираща се със здрава физика и течаща брада, която предава мъдрост и зрялост. Един от най-разпознаваемите му символи е светкавицата, оръжие с огромна сила, което служи като свидетелство за способността му да командва бури и да развива правосъдие. В изкуството той често е показван заедно с орел, своя пратеник и дъб, почитан заради силата и дълголетието си. Планината Олимп, където живеят Зевс и другите богове, не е просто физическо място. Той представлява крайната сфера на божествената власт. Тя олицетворява отделянето от човечеството, но остава дълбоко преплетена със смъртните дела чрез намесата на Зевс. В качеството си на бог на закона и реда, Зевс внася стабилност в често капризната и свъдлива природа на другите божества. Неговите преценки се считат за справедливи, въпреки че могат да клонят към фаворизиране, особено по отношение на неговите взаимоотношения и интереси. Той често действа като арбитър в спорове между богове и хора, отразявайки ролята си на пазител на обществения ред и естествена справедливост. Бракът на Зевс с Хера, богинята на брака, семейството и раждането, е важна тема в многобройните митове, които подчертават сложността на божествените отношения. Докато техният съюз носи тежестта на властта, той също е белязан от вълнения и раздори. Хера често се оказва, че се бори с многобройните изневери на Зевс, които предизвикват силна ревност и ярост. Един забележителен пример за тази бурна връзка се вижда в преследването на Хера, полубоговия син на Зевс и смъртния Алкмен. Водена от ревност, Хера подстрекава трудностите в живота на Херакъл, илюстрирайки отмъстителната й природа пред предателството на Зевс. Въпреки тези предизвикателства, Хера е изобразена като могъща богиня сама по себе си, въплъщаваща се вярност и светостта на брака. Нейната хитрост и сила са разкрити в няколко мита, като историята на Apple of Discord, където тя се състезава с Атина и Афродита за красота, което в крайна сметка води до Троянската война. Въпреки разбрата, има случаи, когато Зевс и Хера си сътрудничат, засилвайки ролите си както на партньори, така и като съперници в пантеона. Заедно те председателстват сватбените церемонии, въплъщавайки идеалите на брака и семейните връзки, които определят гръцката култура. Връзката им служи като сложно изследване на лоялността, любовта и последствията от предателството. Друг критичен аспект на характера на Зевс се крие в ролята му на завоевател на титаните, отбелязвайки ключов момент в гръцката митология. Титаноша, великата война между олимпийците и титаните, служи като фон за издигането на Зевс на власт. Титаните, водени от Кронос, бащата на Зевс и страшен владетел, по-рано доминират в космоса. Погълнат от страх да не бъде свален от потомството си, Кронос поглъща всяко дете при раждането си. Рея обаче, неспособна да издържи на загубата на децата си, спаси Зевс, като го скри в пещера на Крит, където той израства до зряла възраст. При достигането на мъжествеността, Зевс организира бунт срещу Кронос, като успешно освобождава братята и сестрите си, Хестия, Хера, Деметра, Посейдон и Хадес, като подмами Кронос да ги повръща. Този акт на неподчинение поставя началото на драматичен конфликт между титаните и новообединените олимпийци, водени от Зевс. Титаномаши е ожесточена борба, продължила десетилетие, кулминираща в триумфа на олимпийците. Зевс впрегна силата на своя гръм, изкован от циклопите, и използва стратегическа изобретателност, за да победи титаните, засилвайки значението на единството между боговете. След победата си победените титани били затворени в Тартар, дълбока бездна, предназначена за наказание на нечестивите. Тази решителна победа затвърждава статута на Зевс като върховен владетел на боговете, установявайки нов ред в космоса. Характерът на Зевс олицетворява сложността и двойственостите, присъстващи в гръцката митология. Естеството на авторитета, тънкостите на взаимоотношенията и вечната борба между хаоса и реда. Като владетел на планината Олимп,
Той представлява идеалите за справедливост и контрол, докато бурният му брак с Хера илюстрира емоционалните предизвикателства, присъщи на властта и верността. Освен това, статутът му на завоевател на титаните подчертава темите за бунта и установяването на справедлив ред в космоса. Разказите около Зевс предават вечни уроци за лидерството, лоялността и моралните дилеми, с които се сблъскват както боговете, така и смъртните. Чрез многостранния си портрет Зевс предлага вникване в културните ценности на Древна Гърция и начините, по които те се стремят да разберат сложността на своя свят. Хера, известна като царицата на боговете, заема значително и почитано положение в гръцкия пантеон. Като дъщеря на титаните Кронос и Рея, тя притежава огромна сила и достоинство, наследявайки черти, които отразяват както нейния царски статут, така и сложния й характер. Често изобразявана като величествена жена, Хера е украсена с корона или диадема, която означава нейния суверенитет. Красотата й се допълва от връзката й с Пауна, емблема на гордостта и привлекателността, и кравата, която означава плодородие и майчинство. Тези символи подсилват ролите й не само като богиня на брака, но и като защитна фигура за жените, въплъщавайки подхранващите аспекти на семейния живот. Хера въплъщава двойствена природа, макар че е яростно защитна и подхранваща, тя също така бърза да се разгневи и отмъсти. Силното й чувство за справедливост е дълбоко преплетено с възгледите й за верността и светостта на брака. Тази сложност се проявява най-остро в реакциите й към многобройните изневери на Зевс, които не само предизвикват нейната ревност, но и илюстрират дълбоките емоционални сътресения, свързани с нейния характер. Като типична фигура на брачната преданост, тя често налага тежки наказания върху онези, които заплашват тази святост, хвърляйки светлина върху по-тъмните аспекти на нейната божественост. Основната област на Хера обхваща институцията на брака, където тя е почитан като пазител на семейните облигации. Нейното разбиране за брака е преплетено с лоялност и тя често е призовавана в сватбени церемонии и ритуали за плодородие, за да благослови съюзите и да гарантира техния успех. Защитният инстинкт на Хера се простира отвъд собствения й брак с Зевс. Тя се застъпва за брачна вярност и семейна хармония в по-широк план, позиционирайки я като централна фигура за жените, търсещи напътствия и подкрепа. Въпреки това, героят на Хера блести най-ярко в отмъстителните си занимания срещу любовниците и незаконните деца на Зевс. Един забележителен пример е наказанието на Херакъл, сина на Зевс и смъртния Алкмецен. Факт на ревност, Хера изпраща змии, за да убие бебето Херакъл, илюстрирайки ангажимента си да наказва тези, които заплашват нейната власт и достоинство. През целия му живот тя продължава да тормози и да антагонизира Херакъл, въплъщавайки темата за божественото възмездие и последствията от предателствата на Зевс. В друг поразителен мит, Хера наказва нимфа Ехо за подпомагане на Зевс в неговите изневери. Тя проклина Ехо само за да повтори думите на другите, отражение на нейната отмъстителност и желание за контрол. Тези истории илюстрират как действията на Хера често служат като предупредителни истории за опасността от предателство, не само в контекста на брака й, но и за всеки, който нарушава божествения ред, който тя поддържа. Взаимодействията на Хера с други богове, смъртни и по-специално с съпруга и Зевс, са в центъра на нейната идентичност. Бракът им е изпълнен с напрежение, белязан от предателствата на Зевс и яростната ревност на Хера. Въпреки конфликта, има моменти на сътрудничество и взаимно уважение, които отразяват сложността на любовта, лоялността и властта в техния божествен съюз. В отношенията си с други божества Хера често служи като фолио, контрастиращо с техните характеристики. Например, нейната динамика с Атина, богинята на мъдростта и войната, подчертава подхранващ аспект на божествеността, докато взаимодействията и с Арес, бога на войната, илюстрират дискомфорта и с хаотичното насилие в сравнение с акцента и върху семейните връзки. Тази динамика показва не само сложността на Хера, но и сложната мрежа от взаимоотношения, които определят йерархията на Олимпиадата. Ролята на Хера като богиня на брака и семейството оказва дълбоко влияние върху древногръцката култура. Тя била почитана в различни храмове, като най-забележителната била Хераонът на Аргус. Фестивали като Херая отразяваха темите за женствеността, силата и семейните връзки чрез спортни състезания за жени, празнувайки тяхната жизненоважна роля в обществото.
Като покровителка на жените, Хера служи като фигура на овластяване. Тя отстоява ценностите на лоялността и отдадеността, което я прави значима фигура в живота на безброй гръцки жени. Нейните митове насърчават светостта на брака, като същевременно осигуряват рамка за търсене на справедливост срещу неправдите, засилвайки културните норми около вярност и семейно задължение. Наследството на Хера се простира далеч отвъд Древна Гърция. Тя продължава да влияе върху литературата, изкуството и културата през цялата история. Тя остава мощен символ на брака, верността и силата на жените, въплъщавайки както идеалите, така и предизвикателствата, присъщи на семейните отношения. Историите и представянията на Хера предизвикват размисъл за сложността на любовта, лоялността и човешкия опит. Накратко, Хера въплъщава многоликия характер на брака, верността и овластяването на жените. Като кралица на боговете, тя представлява не само светостта на семейните връзки, но и емоционалния смут, който възниква от предателството и ревността. Чрез безбройните си митове и изображения, Хера служи като напомняне за могъщите сили, управляващи човешките взаимоотношения, и подчертава значението на признаването и почитането на светостта на семейството. В богатия пантеон на гръцката митология, Посейдон се очертава като огромно божество, почитан и уплашен като бог на морето, земетресенията и конете. Той е сред 12-те олимпийски богове, син на титаните Кронос и Рея и брат на Зевс и Хадес. Като божество, което има огромна власт, Посейдон има жизненоважна роля в сложния гоблен на древногръцките вярвания. Посейдон често е изобразяван като здрава, брадата фигура, отразяваща силата и авторитета. Най-разпознаваемият му атрибут е тризъбецът, тристранно копие, което символизира неговото господство над океаните и бурните сили на природата. Наред с това страховито оръжие, той често е илюстриран в компанията на коне, което подчертава неговата двойствена природа, както като морски бог, така и като божество, свързано с конни дейности. Тези изображения подчертават статута му на създател на коне, често приписвани с извеждането на тези величествени същества. Посейдон олицетворява сложна двойственост. Макар че той може да бъде подхранваща и животворна сила за моряците и рибарите, осигуряваща препитание от морето, той е също толкова известен с непредсказуемия си нрав, способен да отприщи силни бури и земетресения. Известна като шейкър на земята, способността му да предизвиква сеизмични събития добавя още един слой към характера му, което го прави фигура на страхопочитание и уважение сред древните гърци. Тази двойственост на възпитанието и унищожението прави Посейдон сложна фигура, божество, почитан за даровете му, но все още се страхува за гнева си. Властта на Посейдон обхваща всички водни обекти, от необятността на океаните до реките и езерата. В допълнение към властта си над моретата, силите му се простират до земетресения. Като бог, отговорен за сеизмичната активност, влиянието на Посейдон върху движенията на Земята подчертава контрола му върху хаотичните елементи на природата. Конете, неговата роля като създател на коне, подсилва връзката му с сила, бързина и мъжество. Посейдон често е изобразяван заедно с тези мощни същества, затвърждавайки статута си на защитник на войни и градинари. Посейдон се появява на видно място в многобройни митове, илюстриращи различните аспекти на неговия характер и значимите теми, присъстващи в гръцката митология. Една от най-известните приказки е конкурсът за патронажа на Атина между Посейдон и Атина. В този мит Посейдон удря земята със своя тризъбец, създавайки соленов извор или в някои версии кон, като подарък за града. За разлика от тях, Атина предлага маслиново дърво, символизиращо мира и просперитета. Гражданите в крайна сметка избраха подаръка на Атина, което доведе до гнева и отмъщението на Посейдон срещу града. Този мит не само подчертава съперничеството на Посейдон с други богове, но и отразява продължаващите теми на бойната сила срещу мъдростта в гръцката култура. В епоса на Омир Одисеята, Посейдон играе решаваща роля в пътуването на Одисей към дома. След като Одисей заслепява сина на Посейдон, циклоп Полифем, богът става отмъстителен и решен да направи пътуванията на Одисей коварни. По време на разказа, Одисей е изправен пред многобройни предизвикателства от бури и препятствия, измислени от Посейдон, показвайки огромната власт на бога над моряците
и неговата непредсказуема природа. Друга значима история, илюстрираща характера на Посейдон, е създаването на първия кон. Този акт не само циментира позицията му на пазител на моретата, но и като покровител на конните надбягвания и божество, почитан от онези, които търсят кончета. Неговото влияние и в двете области, океански и земни, подчертава неговата многолика природа. Взаимодействията на Посейдон с други богове и герои дават допълнителна представа за неговия характер и динамиката в гръцкия пантеон. Въпреки че Посейдон заема позиция като един от трите най-могъщи богове заедно с Зевс и Хадес, връзката му с Зевс може да бъде спорна. След като титаните са победени, тримата братя разделят своите царства помежду си. Зевс претендира за небето, Хадес превземат подземния свят, а Посейдон става владетел на морето. Въпреки този баланс, напрежението понякога възниква, особено по време на борби за власт или спорове за съответните им области. В митовете многото дела на Посейдон с богини, нимфи и смъртни жени често водят до раждането на мощни полубогове или митични същества. Може би най-известният от потомството на Посейдон, Тритон често е изобразяван като мерман, който звучи като черупка, символизираща ролята му на морски пратеник, и фигура, която успокоява или раздвижва водите по заповед на баща си. Полифем, циклопите, родени в Посейдон, неговата история в Одисея, показва не само последствията от гнева на Посейдон, но и по-дълбоките конфликти между богове и смъртни. В древна Гърция Посейдон е едновременно ценен и се страхува като божество, чийто темперамент пряко влияе върху поминъка на моряците, рибарите и зависимите от морето. Посейдон е бил почитан в цяла Гърция, особено в крайбрежните общности. Храмът на Посейдон в Сунион, кацнал над Егейско море, остава един от най-забележителните места, посветени на него, служейки като място, където моряците търсят благоволението му, преди да предприемат своите пътувания. Характерът и митовете на Посейдон дълбоко са повлияли на литературата, изкуството и културата през цялата история. Неговото представяне, величествено, но ужасяващо, резонира в множество произведения, от древна керамика, изобразяваща морски битки, до съвременни интерпретации, открити в съвременната литература и филми. По същество Посейдон е многостранно божество, представляващо необятността и непредсказуемостта на морето. Като бог на океаните, земетресенията и конете, той илюстрира сложните взаимоотношения между човечеството и природата. Неговите митове изясняват темите за съперничеството, отмъщението, сътворението и уважението към силите, които управляват света. Преживеното присъствие на Посейдон в гръцката митология служи както като празник на красотата на природата, така и като предупредителна история за гнева, който може да възникне от нея, затвърждавайки мястото му в културното съзнание. В обширната сфера на гръцката митология, Атина се откроява като едно от най-почитаните божества, въплъщавайки мъдростта, стратегията и сложната динамика на човешката добродетел. Родена напълно пораснала и бронирана от челото на баща си, Зевс, нейното уникално начало подчертава дълбоката й връзка с интелекта и разбирането. Това чудотворно раждане не само означава нейната божествена природа, но и появата й като символ на просветление и рационална мисъл в рамките на пантеона. Като богиня, Атина е смятана преди всичко за въплъщение на мъдростта, интелигентността и стратегическата война. Нейните атрибути отразяват дълбок ангажимент към рационалността и проницателността. В художествените представяния тя често е изобразявана като величествена фигура, облечена в течаща роба, каска и щит, което означава нейната бойна сила и интелектуална дълбочина. Сред най-разпознаваемите й символи са совата, която представлява мъдрост и често се свързва с ясно зрение. Егидата, защитно наметало, украсено с главата на горгона. И маслиновото дърво, дар, който символизира мир и благоденствие и я свързва с град Атина, нейния основен център на поклонение. В допълнение към бойните си добродетели, Атина е известна като богинята на занаятите, изкуствата и практическите умения. Тя въплъщава убеждението, че истинската мъдрост надхвърля простото знание. Тя се проявява в практическо приложение и творчески начинания. Нейният опит се простира особено до тъкане, умение, което представлява както артистичност, така и домакинство в древногръцката култура. Като покровителка на такачи и занаятчии, Атина често се моли за успех в изработката.
Връзката й с изкуствата подчертава стойността на интелектуалните и практическите занимания в обществото, отразявайки културния акцент върху уменията и творчеството, като от съществено значение за напредъка и просперитета. Подходът на Атина към войната се характеризира с нейния тактически блясък и стратегическо прозрение, а не от афинитет към хаоса или бруталната сила, отличаваща я от Арес, бога на войната. Нейната мъдрост често кулминира в ролята й на стратег, който наставлява и ръководи героите. В много митове тя се намесва по време на конфликти, предоставяйки ценна проницателност и подкрепа на онези, които са пример за смелост и интелект. Една от най-значимите й роли излиза наяве по време на Троянската война, където тя застава на страната на гърците и предлага стратегическата си мъдрост на герои като Одисей и Ахил. Нейните умни приноси, особено концепцията за троянския кон, показват нейната находчивост и тактическо прозрение, затвърждавайки репутацията й на божество, на съобразителността и предвидливостта. Друг повратен мит е конкурсът за Атина, където тя се състезава срещу Посейдон за патронажа на града. Докато Посейдон предлага соленков извор или кон, Атина представя маслиновото дърво, символизиращо мира и селскостопанския просперитет. Гражданите избират дара на Атина, което води до нейното поклонение в града и подчертавайки триумфа на мъдростта и цивилизацията над грубата сила. Непрекрасните връзки на Атина илюстрират многоликия й характер като воин и ментор. С Зевс тя се радва на предпочитана позиция. Като негова дъщеря тя въплъщава качествата, които цени – мъдрост, стратегия и иновации. Зевс често се обръща към нея за съвет по въпроси от голямо значение. Съперничеството на Атина с Арахне, смъртен такач, е особено илюстративно на нейния защитен, но конкурентен характер. Когато Арахне се похвали, че може да тече по-добре от богинята, Атина, в пристъп на ярост, я превърна в паяк, подчертавайки важността на зачитането на божественото и последствията от високомерието. Тази история не само подчертава статута на Атина като защитник на занаятите, но също така отразява сложността на съперничеството и менторството, изтъкани от божествените взаимоотношения. Помагайки на различни герои, от Персей до Херакъл, ръководството на Атина се простира в цялата гръцка митология, показвайки идеята, че мъдростта и смелостта трябва да работят в тандем, за да триумфират над незгодите. Нейната подкрепяща роля подчертава значението й като ментор и защитник за тези, които преследват благородни начинания. Културното значение на Атина достига своя връх в Атина, където тя е почитана като богиня-покровителка на града. Партенонът, великолепен храм, посветен на нея, стои като архитектурно чудо и символ на атинската гордост. Сложните скулптури и гравюри на храма изобразяват различни митове и истории, свързани с Атина, засилвайки централната й роля в културната идентичност на града. Ежегодният фестивал Панатеная отпразнува приноса си чрез атлетически и артистични състезания, процесии и жертви, подчертавайки двойната си роля на войн и покровителка на изкуствата. Този фестивал не само почита Атина, но и насърчава чувството за общност и гордост сред атиняните. Нещо повече, влиянието на Атина надхвърля митологията. Тя резонира с философи и писатели, които се стремят да въплъщават нейните идеали за интелигентност, рационалност и етично поведение в техните произведения. Нейното наследство вдъхновява безброй разкази и изследвания на морални и философски въпроси, осигурявайки нейната актуалност през цялата история. Атина стои като мощно въплъщение на мъдростта, стратегията и творчеството в гръцкия пантеон. Като богиня на мъдростта и битката, тя илюстрира значението на интелекта и хитростта над обикновената сила, оформяйки както войната, така и ежедневния живот на смъртните. Чрез богатата си митология, сложни взаимоотношения и културно значение, Атина остава ключова фигура в древногръцката митология, отразяваща добродетелите и идеалите, които са били почитани в обществото. В огромната и сложна сфера на гръцката митология Аполон се очертава като един от най-важните и многостранни божества. Почитан като бог на светлината, музиката, поезията, изцелението и пророчеството, той отразява двойствеността, която въплъщава както жизнеността и топлината на слънцето, така и потенциала му за унищожение. Роден от могъщия Зевс и Титанеса Лето, Аполон е брат-близнак на Артемида. Раждането му е драматична приказка, белязана от появата му напълно пораснала
и бронирана от челото на Зевс, която подчертава връзката му с мъдростта и интелекта. Това чудотворно раждане не само означава неговата божествена природа, но и установява Аполон като символ на просветление и рационална мисъл. Визуално Аполон често е изобразяван като красива, младежка фигура, която въплъщава идеализираната красота и изящество. Той обикновенно е изобразяван размахващ лирата, струнен музикален инструмент, който символизира връзката му с музиката и изкуствата, отразявайки силата, която притежава като божествена муза. Лаурният венец, друг от разпознаваемите му символи, служи като напомняне за победата му в привързаностите и състезанията, особено в любовта му към нимфата Дафне, която се превръща в лаврално дърво, за да му избяга. Освен това, в по-късната митология, Аполон е показан да кара слънчева колесница в небето, което допълнително подчертава връзката му със светлината и осветлението. Като бог на слънцето, Аполон представлява яснота и просветление. Неговият слънчев аспект подчертава ролята му на доведеник на светлина, насочвайки смъртните не само в физическата сфера, но и в преследването на истината и знанието. Неговото влияние се простира в сферата на музиката и поезията, където той е почитан като божествен покровител на художниците. Аполон вдъхновява творчеството и често е изобразяван като лидер на музите, подхранвайки артистичните занимания на човечеството. В областта на изцелението, Аполон олицетворява капацитета както за здраве, така и за болести, показвайки сложността на силите си. Неговата връзка с медицината се задълбочава от сина му Асклепий, който става бог на изцелението сам по себе си, подчертавайки трайното наследство на Аполон в изкуствата на здравето и благосъстоянието. Нещо повече, пророческата природа на Аполон е добре позната, най-известната чрез оракула на Делфи, където той общува с смъртните, предоставяйки загадъчни съвети и насоки за важни решения. Историите, които определят Аполон, са богати на теми за желанието, творчеството и моралната сложност. Неговият разказ за раждането предава не само пристигането на могъщ бог, но и значението на светлината, излизаща от тъмнината. В трогателната приказка за Аполон и Дафни ставаме свидетели на сложността на любовта. Желанието на Аполон контрастира с копнежа на Дафне за автономия. Превръщането й в лавров дърво служи като горчиво решение на бурната им връзка и в почитането й, Аполон претендира за лавров символ на победата и възпоменанието. Един от по-изтъкнатите митологични разкази на Аполон включва музикален конкурс с сатирката Марсиас. След като Марсиас намира двойна флейта и предизвиква Аполон до дуел, той страда от трагична съдба, когато губи. Аполон го наказва, като го омайва жив за високомерието му, мрачно напомняне за опасностите от гордостта и уважението, което се дължи на божествените фигури. Този мит подчертава художественото превъзходство на Аполон, като същевременно засилва значението на смирението пред лицето на таланта. Връзките на Аполон се простират отвъд романтичните занимания. Той споделя тясна връзка със своята сестра-близначка Артемида. Заедно те представляват баланс между цивилизацията и дивата природа. Аполон като оркестратор на обществения ред и мъдрост, а Артемида като защитник на природата и независимостта. Докато техните владения се различават, връзката им показва дълбоките връзки, които свързват олимпийските богове. В гръцката митология Аполон често е изобразяван като посредник и уважавана фигура сред боговете. Приятелствата му с божества като Хермес допълнително илюстрират многоликия му характер, балансирайки другарството с отговорностите на божествеността. Неговите многобройни връзки с смъртни и нимфи произвеждат потомство, което често въплъщава идеалите, които той представлява, оставяйки наследство, което се простира далеч отвъд собствените му действия. Културното значение на Аполон е дълбоко вкоренено в Древна Гърция. Почитани на фестивали, посветени на него, като питийските игри, проведени в Делфи, тези събирания празнуват спортни състезания заедно с артистични състезания, отразявайки двойните му роли на бог на спорта и вдъхновението. Неговото присъствие повлиява не само пейзажа на гръцката религия, но и на нейната философия и изкуство, представяйки идеалите за хармония, ред и красота, които са високо ценени. Накратко, Аполон заема жизненоважна и сложна фигура в гръцката митология, въплъщавайки сложен баланс между светлината и тъмнината, творчеството и разрушението, знанието и мистерията.
Неговите богати разкази и атрибути продължават да резонират в съвременната култура, вдъхновявайки наследство, вкоренено в идеалите за красота, артистичност и мъдрост. Като бог, който олицетворява безбройните таланти на човешкия опит, влиянието на Аполон продължава, напомняйки ни за силата на интелекта и творчеството в нашия живот. В приказната област на гръцката митология, Артемида се откроява като една от най-почитаните богини, въплъщавайки независимостта, силата и първичните сили на природата. Като дъщеря на Зевс и Лето и близначката на Аполон, Артемида представлява многостранен герой, който държи господство над пустинята, лова, раждането и луната. Често изобразена като грациозна и атлетична млада жена, Артемида владее лък и носи трепетлика от стрели, символизираща нейната храброст като ловджийка. Нейното облекло, обикновено къса туника, която позволява свобода на движение, отразява дълбоката й връзка с естествения свят. Общите символи, свързани с нея, включват лъка и стрелата, показващи уменията й в лова, еленът, който означава ролята й на защитник на дивата природа, и луната, с която тя по-късно е свързана, подчертавайки връзката си с женствеността и циклите на природата. Като богиня на лова, Артемида празнува дивите, неопитомени аспекти на света. Тя въплъщава както красотата, така и ожесточението на природата, служейки като пазител на горите и нивите. В тази си роля тя насърчава баланса между екосистемите и застъпниците за съвместното съществуване на човечеството и природната среда. Нейните защитни инстинкти се простират отвъд животните. Като богиня на раждането, тя е призована от жените по време на раждането, което допълнително подчертава нейните подхранващи качества. Митологията на Артемида е богата на истории, които отразяват нейната сила и автономност. Нейната драматична история за раждане дава тон на нейната независима природа. Докато е още в утробата, тя е родена на остров Делос и в демонстрация на самодостатъчност, тя помага за доставката на своя брат-близнак Аполон. Този ранен акт я утвърждава като силна и способна фигура, необвързана от традиционните ограничения. Една от най-определящите й черти е обетът й за целомъдрие, който символизира ангажимента й към независимостта. Съпротивата на Артемида срещу романтичните отношения илюстрира нейното съответствие с неопитомените аспекти на природата и ролята й на защитник на жените и тяхната автономност. Този обет я отличава от много други божества, подчертавайки уникалната й позиция в пантеона. Приказката за калидонския лов на глигани представя друга страна на Артемида. Когато цар Оней пропуска да я почете в своите жътви, тя изпраща страховит глиган, за да предизвика хаос в земята му като наказание. Последвалият лов се превръща в трагично събитие, подчертавайки нейната двойственост както като доброжелателен защитник, така и като яростен изпълнител на уважение към божественото. Митът за Актеон допълнително подчертава нейната защитна природа. В тази история младият ловец случайно се натъква на Артемида, който се къпе в уединен басейн. Обидена от нахлуването му в личния й момент, тя го превръща в елен, който след това е преследван от собствените му хрътки. Тази трансформация служи като призрачно напомняне за последствията, които идват от неуважението към богинята, подчертавайки нейната ожесточена независимост и границите, които тя налага. Отношенията на Артемида с други божества отразяват нейната многолика. Нейната връзка с Аполон е на взаимно уважение. Докато той представлява цивилизацията и разума, тя въплъщава дивите, инстинктивните аспекти на живота. Заедно те подчертават баланса между човешката култура и силите на природата. Нейните взаимодействия с други богове често показват нейната независимост. Докато взаимодейства с Пан, богът на дивата природа, тя илюстрира другарството с природните божества. Нейното съперничество с Арахне, смъртен, който предизвиква нейните умения за тъкане, подсилва темата за уважение към боговете, подчертавайки сложността на красотата и уменията в нейния характер. Културното значение на Артемида е дълбоко, като нейното поклонение се изразява чрез различни храмове и фестивали в Древна Гърция. Един от най-забележителните храмове, посветени на нея, се намира в Ефес, известен като едно от седемте чудеса на древния свят, отразявайки значението и в живота на древните хора. Фестивалът Артемисия отпразнува Артемис чрез спортни състезания и ловни състезания, като допълнително подчерта връзката си с физическата сила и естествения свят. Тези събития подсилват ролята и на защитник на дивата природа,
и като фигура на овластяване за жените. През цялата история Артемида е вдъхновявал безброй образи в литературата и изкуството. Като символ на силата, независимостта и връзката с природата, тя представлява сложен идеал за женственост. Нейните митове често засягат темите за ролите на половете и сложните отношения между човечеството и природата, което я прави значима фигура в дискусиите както на древното, така и на съвременното общество. В заключение, Артемида олицетворява хармонията на силата и възпитанието в гръцката митология. Като богиня на лова и луната, тя означава значението на независимостта и защитните аспекти на женствеността. Чрез богатите си разкази, атрибути и културно въздействие, Артемида продължава да резонира като мощен символ на овластяване и сложната връзка между човечеството и естествения свят. В сложния гоблен на гръцката митология Арес се откроява като бог на войната, въплъщавайки насилствените и хаотични аспекти на конфликта. Роден в Зевс и Хера, той заема значителна позиция в пантеона, но въпреки това характерът му често контрастира остро с тази на други божества, особено на сестра му Атина, която представлява стратегия и мъдрост в битка. Арес обикновено е изобразяван като физически внушителна фигура, облечена в броня и размахваща оръжия като копие и меч. Той понякога е изобразяван придружен от шлем и щит или кара колесница, теглена от мощни коне, отразяващи ожесточението на битката и природата на войната. Сред символите, които обикновено се свързват с Арес, са лешоядът и кучето. Лешоядът означава смърт и последиците от насилието, докато кучето представлява лоялност, примесена с свирепостта, която придружава войната, често разглеждана като спътник на фона на хаоса. Арес олицетворява хаоса и бруталността на войната, като го отличава от по-стратегическото и дисциплинирано представителство на конфликта, въплатен от Атина. Той се наслаждава на вълненията на битката, процъфтявайки върху емоциите на ярост, страх и кръвопролития, които съпътстват войната. Тази страст към насилието не само подчертава ролята му на божество от войната, но и илюстрира потъмните страни на човешката природа и разрушителността на конфликта. Като въплъщение на войната, Арес често е призоваван от войници, търсещи доблест и господство в битка. Репутацията му на силен воин допълнително подчертава безмилостното си преследване на победата. Освен това, като опитен колесничар, той символизира бързина и пъргавина, които са незаменими качества в битка. Присъствието на Арес е видно в различни митове, които подчертават неговата агресивна природа и сложен характер. Едно от най-значимите му участия се случва по време на Троянската война, където той се бие на страната на троянците. Неговата неконтролируема ярост и хаотична природа го правят страховита сила на бойното поле, сблъсквайки се с героичните фигури и илюстрирайки опустошението на войната. Неговото участие подчертава разрушителните последици от конфликтите и въздействието, което то оказва както върху смъртните, така и върху боговете. Конфликтът не се ограничава само до смъртното царство. Арес често участва в борби с други божества. Неговото агресивно поведение води до сблъсъци с Атина, особено по време на Троянската война, където контрастните им подходи към войната са в остър фокус. Докато Атина се застъпва за тактическа стратегия, Арес процъфтява в хаотично насилие, представляващо дихотомията между насилието и разума. Отношенията на Арес с други богове показват неспокойната енергия, която той въплъщава. Неговата скандална любовна афера с Афродита, богинята на любовта и красотата, служи като поразително съпоставяне на воинствената му природа. Заедно те раждат деца като Фобос, страх, и Деймос, терор, които символизират психологическото въздействие на войната. Техният съюз подчертава митологичната тема, че любовта може да съществува дори в царството на насилствените богове. Интересното е, че характерът на Арес често е посрещан с пренебрежение от други олимпийци поради нестабилната му личност. Сторис разказват как някога е бил заловен от Алуадае, двама гиганти, които са го затворили в бронзов буркан за цяла година. Този епизод на уязвимост разкрива, че въпреки статута си на бог, Арес не е непобедим и подчертава пренебрежението, което много олимпийци държат към него. Културното значение на Арес се простира отвъд митовете. Въпреки че е бил почитан, храмовете му са били по-малко в сравнение с други богове, като Атина или Зевс. Основният му култов център е в Спарта, град, известен с милитаристичните си ценности. Фестивалите, посветени на Арес,
често празнуват бойни умения, в съответствие с културата на тези, които почитат силата в битка. През цялата история Арес се е появявал в множество произведения на изкуството и литературата, където често служи като символ на бруталността на войната. Изображенията за него подчертават суровите реалности на конфликта, илюстриращи последиците от неконтролираната агресия. Философски погледнато, Арес кани дискусии за природата на войната, деликатния баланс между силата и бруталността и двойствените аспекти на човечеството, способността да защитава и унищожава. В заключение, Арес е сложна фигура в гръцката митология, въплъщаваща както първичните, така и хаотичните аспекти на войната и насилието. Макар и често изобразяван като кръвожаден и свиреп войн, по-задълбочено изследване разкрива многоликия си характер като божество, представляващо суровите реалности и последици от човешкия конфликт. Чрез различните си митове, взаимоотношения и културно значение, Арес остава жизненоважен символ на сложните емоции около войната, предизвиквайки човечеството да разгледа цената на агресията и цената на победата. В богатия гоблен на гръцката митология, Афродита се очертава като една от най-значимите и мощни богини, въплъщавайки същността на любовта, красотата, удоволствието и размножаването. Като дъщеря на Зевс и Титанес Диона, или според някои митове, излизащи от морската пяна, след като Кронос кастрира Уран, тя заема уникално място сред божествата, представлявайки дълбоката и многостранна природа на желанието. Раждането на Афродита е изобразено в ярка артистичност, често визуализирана с издигането й изящно от океанските вълни в черупка. Тази картина улавя нейната ефирна красота и дълбока връзка с вятъра и морето, символизирайки привлекателността и сложността на любовта. По време на нейните разкази тя е чествана не само като божество на романтиката, но и като мощна сила, която влияе както върху божествените, така и на смъртните царства. Нейните изображения често я изобразяват като младежка, сияйна фигура, представяне на идеализираната красота и изящество, символизиращи височините на женската привлекателност. С неизменните си спътници, лък и колчан от стрели, тя владее силата да вдъхва любов и желание, като същевременно предизвиква ревност и раздори. Сред символите, подравнени с нея, са розата, която означава както красота, така и болка, която може да съпътства любовта. Гребецът, представляващ нежност и мир. Мирто дървото, свещено за нея като символ на вечната любов. И ябълката, която въплъщава желание и изкушение. Като богиня на любовта, Афродита има значително влияние върху човешките емоции, подбуждайки страст и насърчавайки връзките. Тя е покровителка на влюбените, често наричана по въпроси на романтиката и привързаността. Способността й да люлее сърцата илюстрира нейната двойствена природа като подхранваща сила, като същевременно въплъщава хаоса, който любовта понякога може да вдъхнови. Нейните сили отразяват сложността на желанието, което може да доведе до радост, но и до конфликти и смут, тъй като често се оказва в центъра както на романтични срещи, така и на драматични конфронтации. Един от най-известните митове около нея е Съдът на Париж. В тази приказка богинята на раздора Ерида хвърля златна ябълка, надписана с на най-справедливите сред богините. Хера, Атина и Афродита претендират за титлата, водейки Париж, троянски принц, който ще отсъди конкурса. Всяка богиня предлага подкуп, за да повлияе на решението си, като Афродита му обещава любовта на Елена, най-красивата смъртна жена. Изборът на Париж за Афродита в крайна сметка води до Троянската война, показвайки способността й да подстрекава към любов и конфликти. Друга трогателна история е тази на Афродита и Адонис, красивата младост, която обича дълбоко. Трагично е, че Адонис е убит от дива свиня, загуба, която потапя Афродита в дълбока скръб. В скръбта си тя установява годишни обреди в негова чест, отразявайки цикличната природа на живота, смъртта и прераждането, свързани с любовта. Този разказ капсулира както радостта, така и мъката, присъща на преследването на любовта. Афродита също често се свързва с остров Китера, където е била почитана, а терминът Ситерея служи като епитет, който призовава нейната божествена природа. Връзката й с острови като Китера и Кипър подсилва връзките й с морето, красотата и романтичните начинания. Значението на Афродита влива древното гръцко общество. Широко почитани, нейните храмове,
като прочутия храм на Афродита в Коринт, служили като центрове на преданост и благоговение, отбелязвайки влиянието й върху любовта и красотата. Празненства като фестивала в Афродизия показаха значението й чрез ритуали, подчертаващи любовта, хармонията и художественото изразяване. Тези празненства включваха предложения и представления, въплъщаващи духа на радостта, който тя представлява. По време на изкуството и литературата, образът на Афродита е издържал през вековете. Изобразена в безброй скулптури, картини и стихотворения, тя символизира идеалите за красота и любов, вдъхновяващи творци и мислители. Нейното присъствие приканва размисли за човешките взаимоотношения, природата на желанието и взаимодействието на радостта и хаоса в любовта. Накратко, Афродита остава богата и многостранна богиня, която представлява дълбините на любовта, красотата и сложността на желанието. Нейните разкази отразяват не само страстта и екстаза, свързани с любовта, но и потенциала за конфликти и сътресения, които могат да възникнат. Чрез своите символи, митове и културно значение, Афродита въплъщава вечното очарование от темата за любовта, продължавайки да резонира през целия човешки опит. В сложния пейзаж на гръцката митология Хефест се откроява като бог на огъня, металообработването и майсторството. Известен със своята изкусна артистичност, Хефест заема уникална и ключова роля сред олимпийските богове. Като син на Зевс и Хера той представлява не само труда на творението, но и красотата, която може да се появи от изкусното майсторство. Хефестът често е изобразяван като здрава, брадата фигура, потопена в работата си при ковачницата. Изявленията му могат да подчертаят изработката му над конвенционалните стандарти за красота. Всъщност понякога той е изобразяван като деформиран или куц, отразяващ неговата уязвимост и устойчивост. Ключовите символи, свързани с Хефест, включват чук и наковалня, основни инструменти на ковач, които представляват неговата отдаденост на творението. Огънят, източник на трансформация и творчество в коването му, подчертава двойствената природа на неговите способности. Освен това, той е свързан с автомати, забележителни механични творения, които показват неговата изобретателност и артистични умения. Ролите на Хефест обхващат различни области, което го прави сложна фигура в гръцката митология. Като бог на ковачите и металурзите, той е покровител на занаятчиите и занаятчиите, известен за труда, занимаващ се със създаването на функционални и красиви предмети. Връзката му с огъня му позволява да оформя суровини, превръщайки ги в шедьоври, които отразяват както полезността, така и артистичността. Един от най-забележителните аспекти на героя на Хефест е неговият произход. Неговото раждане служи като свидетелство както за неговата сила, така и за борбите. Според митологията Хефест се е родила деформирана и в някои разкази майка му Хера го отхвърля поради появата му, в резултат на което тя го е кастинг от планината Олимп. Това изоставяне подчертава темите за устойчивост и решителност, тъй като Хефест преодолява незгодите да стане майстор занаятчия. Твърди се, че Хефест има велика котивка, разположена под планината Етна, където работи неуморно в наковалнята. Интензивната топлина от копаенето му често е символично свързана с вулканичната дейност, засилвайки връзката между божествените му умения и суровата сила на природата. Неговите творения са легендарни и включват значителни артефакти, които са от съществено значение за боговете и героите. Сред най-известните му творби са гръмотевиците на Зевс, които символизират авторитет, омагьосаният пояс за Афродита, подобряващ нейната красота, и страховитата броня на Ахил, представляващи защита и доблест. Забележителна история, която илюстрира сложността на Хефест, е връзката му с Афродита. Въпреки физическите си несъвършенства, той се жени за богинята на любовта и красотата. Съюзът им често е изпълнен с напрежение, тъй като Афродита е скандално неверен, особено с Арес, богът на войната. Тази връзка, белязана както от любов, така и от предателство, контрастира идеалите на красотата с артистичността на майсторството и насърчава размисъла върху природата на желанието и приятелството. Взаимодействията на Хефест с други божества разкриват сложността на божествените взаимоотношения. Като син на Зевс и Хера, той изпитва бурна връзка с родителите си. Докато той притежава голямо уважение сред боговете поради уменията си, неговата възприемана грозота носи чувства на изолация и отхвърляне.
Сестра му Атина често служи като контраст с него, представяйки идеала за божествена красота, заедно с таланта на артистичността. В културно отношение поклонението на Хефест е особено видно в райони, известни с металургията и майсторството. Храмовете, посветени на него, служат като центрове на преданост за квалифицираните работници, подчертавайки връзката между божественото благоволение и занаятчийството. Въпреки че не е толкова широко почитан колкото другите богове, тържествата, свързани с майсторството, подчертават стойността, поставена върху квалифицираната работна ръка. През цялата история Хефест е вдъхновявал множество изображения в изкуството и литературата, показвайки почитта към занаятчийските умения. Неговите истории се занимават с теми за устойчивост, творчество и значението на майсторството, илюстриращи силата на творението и красотата, намираща се в рамките на труда. В обобщение, Хефест е многостранно и сложно божество, въплъщаващо идеалите на артистичността, майсторството и постоянството. Като бог на ковачите и занаятчиите, той представлява усърдната работна ръка, която превръща суровините в нещо необикновено. Неговите митове и атрибути илюстрират значението на изобретателността и творчеството, както в смъртните, така и в божествените начинания, което го прави съществена фигура в гръцката митология и култура. В богатата и сложна митология на Древна Гърция, Хермес се откроява като едно от най-универсалните и важни божества. Известен като пратеник на боговете, Хермес олицетворява качествата на бързината, хитростта и общуването. Той също така е свързан с търговията, пътуванията и границите между смъртното и божественото царство, което го прави съществена фигура в гръцкия пантеон. Хермес е син на Зевс и нимфа Мая и често е изобразяван като младежка фигура, характеризираща се с атлетичното си телонг и ловкост. Облеклото му обикновено включва крилата каска, петасус, и крилати сандали, талария, символи на неговата бърза природа и способност да пресича царства с лекота. Тези атрибути отразяват неговата роля като водач и пратеник, способен да обиколи както земните, така и небесните. В допълнение към физическите си представяния, Хермес се свързва с няколко инструмента, които допълнително подчертават неговите домейни. Кадуизът, персонал, преплетен с две змии, е един от най-разпознаваемите му символи, често погрешно свързван с медицината, но първоначално представляващ мира и търговията. Хермес също е свързан с концепцията за граници, насочване на пътниците между световете и представляваща пресечната точка на различни сфери. Като вестител на Олимп, Хермес предава послания и заповеди от боговете на смъртните и обратно. Неговата роля на комуникатор подчертава важността на връзката и разбирателството между тези сфери, което е от основно значение за много митове. Хермес е почитан като покровител на търговци и пътешественици. Той наблюдава търговията и обмена на стоки, символизирайки потока на търговията и необходимостта от комуникация в бизнес сделките. Хермес също играе решаваща роля в насочването на душите към подземния свят. Известен като Хермес Психопомпос, той гарантира, че починалите безопасно навигират преминаването си в задгробния живот, подчертавайки позицията му като връзка между живота и смъртта. Хермес често е изобразяван като умен и находчив измамник. Неговата хитростна природа му позволява да надхитри другите и често участва в игриви схеми. Този аспект на характера му добавя сложност към митологията му, илюстрираща двойствеността на измамата и истината. Хермес се появява в множество митове, които подчертават неговите уникални атрибути и многостранна природа. Една от най-известните истории изобразява неговата хитрост от момента на раждането му. Според мита той е роден в пещера на планината Килен и веднага е проявил своята находчива природа. Само часове след раждането си Хермес откраднал добитък от полубрат си Аполон. За да прикрие следите си, той умело изработва първата лира от черупка на костенурка, демонстрирайки както музикалния си талант, така и хитростта си. Този акт на кражба доведе до конфронтация с Аполон, който бесен от загубата на добитъка си. Хермес обаче очаровал Аполон с музиката си и предложил търговия, предлагайки лирата в замяна на каблата и титлата на защитника на стадата. Този мит не само показва остроумието на Хермес, но и подчертава способността му да посредничи и да внася баланс между конфликтни страни. Друг важен мит е историята на Хермес и откриването на огъня, където му се приписва да донесе този съществен елемент на човечеството. В някои версии той краде огън от боговете,
за да сподели със смъртните, подчертавайки ролята си на благодетел на човешката цивилизация. Освен това, Хермес е включен в историята на Троянската война. Той играе съществена роля в насочването на героя Одисей през различни предизвикателства по време на пътуването си към дома, предоставяйки му безценни съвети и намеса, когато е необходимо. Неговата помощ подчертава значението му като защитник на пътниците и способността му да се ориентира в сложността на човешкия опит. Връзките на Хермес с други богове и смъртни допълнително илюстрират неговия сложен характер. Той споделя особено тясна връзка с Аполон, проистичаща от техните митологични срещи след раждането на Хермес. Връзката им се развива от съперничество до приятелство, като Хермес се превръща в почитана фигура сред олимпийците. Като пратеник Хермес често взаимодейства с други божества, включително Зевс, който разчита на него за бърза комуникация. Той често служи като посредник, улеснявайки диалога и преговорите между боговете. Този аспект на неговия характер подчертава ролята му на мост между царствата и съществата. Хермес също има романтични отношения с различни нимфи и божества, което води до множество потомство, включително Пан, богът на природата и хтоничните божества, известни като хермафродити. Връзките му с смъртните и божества подсилват ролята му в преплитането на божествените и човешките преживявания. Влиянието на Хермес се простира отвъд митологията в културната тъкан на древногръцкото общество. Той е широко почитан с многобройни светилища и олтари, посветени на него в цяла Гърция. Неговите атрибути и домейни го направиха особено привлекателен за пътниците, търговците и тези, които търсят насоки в преходи или пътувания. Фестивалите, посветени на Хермес, често включват спортни състезания и артистични събития, отразяващи връзката му както с спорта, така и с творчеството. Неговата игрива и хитра природа резонира с гръцките идеали за интелигентност и находчивост, което го прави обичана фигура както в публичната, така и в частната сфера. В изкуството и литературата Хермес се появява широко, често представлява теми за комуникация, търговия и сложността на живота. Неговият характер служи като напомняне за баланса между смъртното и божественото, предлагайки прозрение за значението на свързаността и разбирателството в човешките взаимоотношения. Хермес е многостранно божество в гръцката митология, въплъщаващо качествата на пратеник, водач, измамник и защитник. Неговите роли обхващат комуникацията, търговията и пресечната точка на живота и смъртта, показвайки характер, богат на сложност и значимост. Чрез различните си митове и взаимоотношения, Хермес служи като жизненоважна фигура в пантеона, напомняйки ни за силата на думите, значението на търговията и необходимостта от връзка в един огромен и сложен свят. В богатия гоблен на гръцката митология, пантеонът е населен с многобройни божества, като всеки олицетворява различни аспекти на живота и природата. Сред тези божествени фигури Деметър заема жизненоважна роля като богиня на земеделието, плодородието и реколтата. Почитана от фермери и общности в Древна Гърция, влиянието на Деметра се простира отвъд обикновеното препитание. Тя представлява сложната връзка между човечеството и земята, въплъщавайки циклите на засаждане, отглеждане и прибиране на реколтата. Демер е дъщеря на титаните Кронос и Рея и е сестра на Зевс, цар на боговете. Тази фамилна връзка я поставя във висшите ешелони на божествената йерархия. В художествените представяния Деметра често е изобразяван като зряла жена, символизираща подхранващите и щедрите аспекти на плодородието. Тя често е показвана да носи дълга, течаща роба, украсена с естествени мотиви, които отразяват връзката й с земята, и обикновено носи сноп пшеница или рог на изобилието, символи на изобилие и храна. Тези атрибути не само означават нейното господство над селското стопанство, но също така илюстрират дълбокото уважение, което древните гърци са имали за плодородието на земята. Отговорностите на Деметра обхващат растежа на всички растения и култури, отбелязвайки я като централна фигура в аграрното общество. Като богинята, която управлява реколтата, тя е пряко свързана с благосъстоянието на фермерите и успеха на техните култури. Поклонението й е дълбоко вкоренено в аграрни ритуали и селско-стопански фестивали, с приноси направени, за да осигурят просперираща реколта. Деметра често е почитана чрез различни церемонии, а фермерите се молят за благословиите й, търсейки благоволение в селско-стопанските си начинания. От основно значение за нейната идентичност
е нейната дълбока любов и преданост към дъщеря и Персефона. Тази връзка не само илюстрира връзката между майка и дете, но и служи като основа за един от най-известните митове в гръцката митология, който обяснява променящите се сезони. Отвличането на Персефона от Хадес, богът на подземния свят, е основен разказ, който подчертава дълбините на скръбта на Деметра и неговите осезаеми ефекти върху естествения свят. Според мита, когато Персефона е отведен в подземния свят, Деметра е с разбито сърце и влиза в състояние на траур. Претоварени с мъка, тя изтегля даровете си от земята, което води до катастрофален период на зима и глад. Културите не успяват да растат, а светът става безплоден, въплъщение на мъката й. Този мит носи дълбоки теми за загуба и обновление, илюстрирайки връзката между майчината любов и циклите на природата. В крайна сметка Зевс се намесва, за да посредничи между Деметра и Хадес, преговаряйки за решение за възстановяване на баланса. В компромис Персефони има право да се върне при майка си за част от годината, период, който кореспондира с пролетта и лятото. Времето й, прекарано в подземния свят, обаче символизира есента и зимата. Това циклично завръщане, редуващото се присъствие на Персефона в света на живите и царството на мъртвите, служи като митологично обяснение за променящите се сезони, капсулирайки идеята за живота, смъртта и прераждането. Влиянието на Деметра се простира в древната гръцка култура, където тя не само е почитана като божество на селското стопанство, но и почита ролята си в плодородието на земята и благосъстоянието на семействата. Елевзинските мистерии, свещени обреди, държани в нейна чест в Елевзина, подчертават връзката и с селско-стопанския цикъл и мистериите на живота и смъртта. Тези тайни ритуали са инициирали знанието за задгробния живот и са били инструмент за свързване на божественото с човешкия опит. Нещо повече, подхранващите атрибути на Деметра я позиционират като защитник на жени и деца, подчертавайки значението й в семейните структури. Нейните митове и поклонение илюстрират стойността, която древните гърци поставят върху селското стопанство, семейството и взаимосвързаността на природата и човечеството. Фестивалите, почитащи нея, като Тесмофорията, празнуваха плодородието на земята и подсилваха връзките на общността чрез земеделски практики. Деметърът стои като мощен символ на селското стопанство, плодородието и подхранващите аспекти на майчинството в древногръцкия пантеон. Връзката й с Персефона служи не само като разказ за загубата и събирането, но и като дълбоко отражение върху циклите на живота и променящите се сезони. Чрез своите атрибути, митове и културно значение, Деметра представлява жизненоважната връзка между човечеството и земята, напомняйки ни за значението на благодарността и почитта към естествения свят, който ни поддържа. Изследвайки Деметра и нейната роля в древногръцкия пантеон, ние придобиваме представа за ценностите и вярванията, които оформят гръцкото общество, сложно признание за животворните сили на природата и трайните връзки на любовта, които определят човешкия опит. Дионис, известен като Бакхус в римската митология, заема видно място в гръцката митология като бог на виното, веселието и театъра. Празнуван с живия си дух, Дионис олицетворява радостите на живота, особено тези, свързани с виното, пиршеството и екстатичните празненства. Той често е изобразяван като младежка и харизматична фигура, дългата му коса, украсена с лозови или листа от брашлян, символизираща както плодородието, така и щедростта на природата. В едната си ръка той обикновено държи чаша вино, известна като кантарус, или стиска струпване на грозде, отразявайки пряката му връзка с лозарството и удоволствията от пиенето. В основата на неговото поклонение е концепцията за екстаз и трансформация. Дионисиевите ритуали, характеризиращи се с диви тържества на музиката, танците и консумацията на вино, са неразделна част от неговото поклонение. Тези ритуали насърчават общ опит, позволявайки на участниците да влязат в състояние на променено съзнание, символизиращо освобождаващата сила на божественото присъствие на Дионис. Екстатичните танци и песни по време на тези ритуали не само празнуваха реколтите, свързани с лозата, но също така служи като свидетелство за трансформиращото качество, свързано с опиянението и последвалото емоционално освобождаване. Като патрон на изкуствата, по-специално театър, Дионис значително повлиява културния пейзаж на Древна Гърция. Смята се, че е занесъл драматичните изкуства на гърците,
Той се превръща в централна фигура на фестивала Дионисия, серия от театрални представления, посветени на него. По време на тези празненства драматурзите демонстрираха творбите си, представяйки трагични и комедийни разкази, които често изследваха теми, свързани с божествените му подвизи. Разгръщането на театъра в негова чест подчерта дълбоката връзка между божественото и човешкото творчество, както и ролята на перформанса в обществото. Митологията около Дионис е богата и пластова. Неговото раждане е обвито при драматични обстоятелства. Той е роден от съюза на Зевс и Семеле, смъртна жена. След като Хера, съпругата на Зевс, заблуждава Семеле, за да поиска да види любовника си в истинската си божествена форма, Семел трагично загива. Зевс, спасявайки неродения Дионис, го спасява, като го зашива в бедрото му, докато е готов да се роди. Това уникално раждане означава смесването на смъртното и божественото съществуване, придавайки тон на неговата двойствена природа, както богобоясна, така и дълбоко привързана към човечеството. Докато Дионис се впуска в пътуването си, за да установи богослужението си, той е изправен пред множество предизвикателства. Той пътува широко, въвеждайки културата на виното и веселието на различни народи. Ключов епизод в неговия мит е срещата му с Пентей, царят на Тива. Когато Пентей отказва да признае божествеността на Дионис и смята възторженото му поклонение за просто варварство, той се опитва да затвори Бога. В отговор Дионис тласка Пентей към лудостта, което го кара да шпионира Бача, неговите женски последователи, докато те участват в шумни празненства. Погрешно за диво животно, Пентей среща една трагична съдба от ръцете на собствената си майка, илюстрирайки опасностите, присъщи на отричането на първичните сили на природата, които Дионис представлява. Събиранията на Дионис включват последователи, известни като маенац, които въплъщават духа му в най-пълна степен чрез екстатични танци и диви тържества. Тези събирания позволяват на хората да избягат от обществените норми и да се възползват от инстинктивните си същности, подчертавайки баланса между цивилизацията и природата. В гръцкото общество Дионис е не само почитан за връзката си с виното, но и празнува за приноса си към изкуствата, социалното единство и изследването на човешките емоции. Неговите празници, особено Дионизията, процъфтяват като общи празници на творчеството, изграждат връзки между индивидите и божественото. Всяка пролет, когато лозянките започват да цъфтят, общностите го почитат, подчертавайки цикличната връзка между човечеството и земята. През обектива на изкуството и литературата героят на Дионис еволюира в мощен символ на екстаза, творчество и присъщите сложности на човешката природа. Той служи като напомняне за съществения баланс между реда и хаоса, интроспекцията и изобилието. Разказите, които го обгръщат, осветяват празника на живота във всичките му аспекти, отразявайки радостите, борбите и трансформиращите моменти, които определят човешкия опит. В заключение, Дионис стои като свидетелство за присъщата двойственост на съществуването, представляваща както опияняващите удоволствия на живота, така и на по-дълбоките, често хаотични истини, които ги съпътстват. Като бог на виното, веселието и изкуствата, той вдъхновява поколенията да прегърнат творчеството и да отпразнуват красотата, намираща се в екстаза на живота.